Здравейте хора, днес ще играм с Stumble Guys. Днес ще играм с Stumble Guys с Noex TV. Едно в едно, да видим кой е по-добър. Направи как... Ама нали е на къстъм гейм? Да. Ама едно в едно да е. Аз пас съм го направил, чак, стой. Да, ще те покана, стой са. Окей. Момент. Преследете лайк бутона, абонирайте се за канала Мислят към банката, ако желаете. Коментирайте дали ви е харесало и нека да продължаваме да изчакаме Noex TV да направи карта за едно в едно. Сега те каня. Айде, окей. Готово. Само да приемаш. Кани де? Max Player с 2 каната. Приеми. Готово. Давай. Да знае кой е най-добрия момче. Добре бе, стига говори напред бе, човек. Ако аз те бия... Аз имам повече скинове от тебе. Ако аз те бия, ми купуваш един джуниор. Ако ти ма биеш, аз ще... Бе, ще ти купа една дъвка от 5. Каква та карта бе? Каква та карта бе? Това аз съм ги правил тази карта. Не брат, тук няма начин. Па за мене има. На панда. За тебе има някой друг път. Да стига бе. Добре, ама спомнах. Стига бе. Много мъчително, аз ти казвам. Майко, докато не съм победител, няма да спра този клип. Стига бе! На какво се добавя 3 перки на това бе, деба? Нарочно. Да, защото ще се ядосаш. Какви за тия шибани пранкове да правиш бе? Какво стана бе? Ще бъде интернет. Добре. Не. Добре. Падни бе, умри. Умирай. Умри в пликче! Айде! Как да го направя сега това? Как да го направя сега това? Не знам. Стига бе! Как го направя това бе, човек? Това е невъзможно! Възможно е. Чак, че само падам. Добре, ми е направено чекпоинт тук. Супер. За което е супер. Как бе, аз искам така. Easy win! Ау! Айде! GG! Какво да се класифицирам ли? Да те чакам ли? Да се полигавя малко с теб? Айде да ме чакаш, Майка, ето го! Вижте го хора къде е в началото. Леле, какъв бот! Не може да победи Не може да победи в собствената си карта. Леле, какъв срам. Срам и позор! Коментирайте долу в моят клип дали Noex е добър и дали аз съм по-добър от него. Няма как, защото те бих вече. Айде! Ти да не си ме пръскал преди малко, за да ме пръснеш пак. Айде, окей. Чакай, пак да кажа, че без да си искам лев на... Добре бе, оправдания. Вие като чакате хора Noex да направи карта, по-точно аз и вие, абонирайте се за канала, лайкнете клипа, пръснете лайк бутона, абонирайте се. Да. Ще тагна също така и Noex TV. Нямам микрофон, аз съм със слушалки. Ами го лайкайте със слушалките,
Немат микрофон. Ти глупав си. Е, с микрофон са тези слушалки. Ми какво? Мито ти викаш какъв ти е микрофона? Микрофона ми е на слушалките. Аз съм с слушалки с микрофон. Ти аз съм без микрофон, без никаква приказваш, Така. Свързал съм тица. За малко. Пани, бе, така, Мъчи, бе, хайде, бе. Така са проклиня, момче. Проклинянта, бе. Не можеш. Спирай. Не можеш! Айде! Ти го читваш, бе, брат. Само аз не мога да го читвам, Айде! Нуп! Бе, кой е нуб, бе? Нуб си ти, бе, момче. Поне пак... Айде, готова, луз! Ама си направих чекпоинт. Ами ти направи чекпоинт. Добре. Това ще е 50 на 50 битка. Или той, или аз ще победим. Аз падам, стой са. Аз стига, бе, само падам, бе. Добре. Супер. Супер, дупер. Какво става, бе? Чупа този монитор. Ще чупа този телевизор, Скоча. Ще чупа този телевизор. Гледай, бе, брат, тя скочи два пъти. Каква бъгва, бе, Добре. Как? Не, бе! Стига, бе! Как, бе, брат? Как да го мина това, бе? Стига! Я паднах. Дебо. Извинете. Добре, сега да помислим как да го минем. Ма как, бе? Как се минава това, бе? Не знам. Чакаш подходящият момент и минаваш. Да, бе, Да, бе, ясно. Как ме бутна тази перка? Мълкни, че не мога да се доизкажа заради тебе. Готово. Няма нищо. Айде, easy win. Ама, брат, ще не знам фатак как се минава това, бе. Брат, трябва малко логика да поразмислиш малко. Между дупките как да минеш. Направи друга карта, де. Направи друга карта, ако искаш. Каняте на най-трудната карта се каня. Окей, айде. Това звучи зловещо. Не може да правим ревю на... Мъчи, бе! Некой ден ще го направим. Може да се абонирате за канала ни. Той начин казва, той не е общ. Ама все още не сме качали в него. Когато вземем някаква техника, ще направим ревю на тях или на него. И на продукти. Тук са За какво си се изпикал на това, бе? За какво си се изпикал на пода, бе? За какво си се изпикал на пода, бе? За какво си се изсрал през стъпалата ми, бе, ей? За какво си срал на пода, бе? Манго! Изсрал се, на пода се е срал. Ей, Марков! Брат, чакай, че много се обидих. Аз взех чекпоинта и да. Аз си взех чекпоинт. Добре, тъпа малко. Премести това. Стига, бе! Да ти шибам чуковете. Добре! Ма падна. Стига, бе! Чакай да видиш ти. Какви... Само падаш! Кой пада, вече се задържал, бе? Па ти не... Ама ти припадна. Какво ми хайваш тука, бе? Правим GG, само GG, без хай. Айде, аз паднах. Ти си
си нуб, бе, момче. Да, затова те бих 3 пъти или 2 на собствената ти Бе, карта. какви 3 пъти, нещо ти споделал ми се струва. Стига! Не, стига! Абе, как по случайно бе? Абе, да, това само за месеци не мога да го цела 100 пъти, бе, брат. Спокойно ще го целим. Или аз, или ти. О, брат, тука... Каква е тая насрана карта, бе? Да, това е най-трудната карта. Съм избрал. Да видим какъв геймър си. Аз, че съм си геймър, съм си геймър. Нуб си, ти си нуб. Не, брат, ти си нуб. О, кой е казал, че аз съм нуб, бе? Героя... Ай, стига, бе! Ай, стига, бе! Аз ще бъде много мъчително, аз ти кам. Ма мега мъчителна, че аз не мога да достигна това, да така се движи. Така го читвам и го... Ай, стига, бе, стига! Не! За малко. Не, аз тук трябва да качвам. Но аз му знам таката. Стига, бе! Аз стига... Само гавра си направих. Добре, за сега сме добре. Стига, бе! Стига, бе! Значи аз като се издразня става много мъчително, като се издразня. Добре! Минах го! Стига, бе! Карма! Бе, брат, ще стигнах сега до петото, бе, брат. Ама, знам какво се направи. Карма, Исурю! Това карма, бе, дано да не минеш 100 часа. Няма, ще го мина. Намале клипа. Няма го минеш. Кой ти каза? Кой ти каза? Ако не беше тъп ячук, дано да паднеш. Айде! Стига, бе! Бихте на собствената ти карта, GG! Айде! Бе, бил сте от 100. Направо те скъсах! 3 пъти подред, че Кати намръзна, бе! Кати намръзна да те бия, бе! От 100-ния път, бе, момче. Какъв 100-тен път, бе? От 100-ния път го минах. Какво се правиш? Ти под кой път го мина, брат? Ти го мина под 1 милионен път. Бе, какъв 1 милионен път? Айде, бе, канима, бе, ботка! Нуб. Айде. Аз стига ме наричай нуб, бе! Само те убивам, само печеля и ти накрая ме наричаш нуб. Приятели, в коментарите искам да кажете кой е най-добрия и кой колко се прави. Да ни харесваме или не. Да. Аз ще виж кой ще стане най-големия нуб. Сега тук, ако ти ме биеш, ще си 1 на 3. В смисъл как 1 на 3. Ти ще си с една победа, аз ще съм с 3. Добре, тази карта е мега изи. Изи е. Предполагам. Добре. Че не мога да го нацела. Добре, няма нищо. Не се получава винаги от първи път. Не се получава винаги от първи път. Айде, бе! Дигай! Това скача, аз не знаех. Брат, аз се качих, ама паднах без да си искам. Айде, бе! Добре, защо толкова бавно ме бутна, бе? Айде, готова, уз! Какъв уз, бе, човек? Ще днешка го минам. Какво аз го минах и без тия трамплинчета? Стига, бе! Той трамплинчета ли е малко? Чакай да видиш ти. Ма поне си направих чекпоинт. Сега гледаш как го отчитвам. Добре, бе, уз.
Айде, Джиджи. Ма падам. Айде бе, ботка. Добре, сега ще ти кажа пранк. Давам ти последен шанс. Ако не се докажеш, Аре, спирам да играя с теб. чуй са. През цялото време се правих, защото ти правих пранк. И какво беше този детски пранк, ако искам да Просто знам. защото съм нуб. Е, Сега ще гледаш и те. Айде. Добре, брат, има толкова много доказателства в моя YouTube канал, че ти си пълен бот. Къпълен подъм, че. Айде бе, айде, крани да видим дали ще ме биеш сега. Крани ма, айде, давай, чакам те, че ми стана дълъг клипа, трябва да окачам. Айде са шиш. Какво съм приготвил за теб? Какво сте приготвили? Да е най-големия кошмар, пак ще го мина преди теб. Добре, айде. Давай, айде. Трябва една формула 1, ще трябва аз ти казвам. Май знам какво е това. Какво? С количките да се надбегваме, или? Ако не така си нуб. Чакам да заради и да тамачкам. Мале, как ма стреснаха, брат. Това е най-лесната карта. Ако продължаваш така да си скачаш, ще те бия. Кой е казал? Майта минава се струва. Аз не знам. Падни бе! Какво е това най-лесната карта? Какво стана, нуб? Добре, хора, моля ви се. Добре, това е най-лесната карта, която съм виждал. Как да ме не биеш? Защо ги не мина? Защо? Защото беше по-бърз от мен. Аз се забавих. Айде, крани ма на най-сложната карта, да! Айде да! Крани ма да! Айде да! Айде, добре, бе, айде, бе, те кажат, голем. Айде, сега ще видиш. Опа, чак, стой. Стой, сакам, направих нещо. Какво си направил? Ще разбереш. Ай, чакам. Напри някакъв паркур, да, айде да е за тия 2-3 минути. Или не дай, Правя да ти е тъпо. Нема да ми е тъпо. Искам следващия път, когато играм с Tumble да направиш паркур в картата. 1 в 1. Паркур. Сега ще ти е гузно, момче. Какво ще ми е гузно, твоята победа се не брои, бе. По 100 пъти повече. Ти па ще падаш по 1000. На тебе ти забие телефон. На тебе да ти забие Nokia с фенерче, къде си с Nokia. Това същата карта. Това същата. Ма по-различна. Как по-различна, бе? Така? Смисъл? В какъв смисъл по-различно? Сега че се объркахме в тебе, давай. И това е същата. Как да подлика, мале? Добре. Айде нашите. Паднах. Не, стига де! За малко беше. И тази засилка, която ми даде чукът, беше невероятна. Ще се. Аз като скоча трябва да хванам от картата. През картата поточно. Не, трябваше да чакам да ме... направих ли чекпоинт? Знаеш как ме изстрелят това? Защо прекъсна, бе? Падаш. Това си е 100-ния път. На тебе път е 1 милионния. Къде си ги броил, момче? Броил си
Ай, стига, бе. След това ще ги използвам. Не маре, стига, дай. Умирай и заспавай докато аз мина. Картата. Добре, бе. Качи това стъпалце. Бех на 100%. Чекпоинт. Паднах. Аз взех чекпоинт. И аз минах го. Мали паднах. Паднах, стига, бе. Не, бе, стига, паднах, бе. Паднах, бе, загуби го, стига, бе, брат, ти ма би, бе. Стига, бе, брат. Ти ме приби като куче, бегай да спирам клипа, бе. Бот. Абе, що е? Ако спреш си най-големия нуб. Да, най-големия нуб съм. И това беше всичко от мен, хора. Ако ви харесва, преснете лайк бутона, абонирайте се и пишете най-вече... Пишете в коментарите кой най-добрият в Snowball между аз и NoXTV. И това беше всичко и до нови срещи. Чао!